Ексклузивно интервю на колегата Владислава Тричкова с главният секретар на МВР в оставка. За трусовете по върховете на силовото ведомство гледаме сега. Здравейте и ви благодаря, че се съгласихте да дадете това интервю. Първото ви интервю буквално минути след като стана ясно, че президента Румен Радев е приел вашата оставка. Знам, че вие подавате такава не за първи път. Предните пъти той не подписа искането да освободите поста. Очаквахте ли сега това развитие? Аз се надявах на това развитие, което вече е факт. Има съгласователна процедура от страна на президента. Предстои решение на Министерски съвет и съответно издаване на указ в близките дни. През последните месеци, откакто вече не е служебно правителство на власт, вие разговаряли ли сте с президента Румен Радев? Имал съм една среща с президента, буквално в последните дни, в която среща съответно аз съм се мотивирал и съм го запознал с обстановката и че желая да си подам оставката поради тези причини. Вие сте главен секретар от 2021 година, когато беше служебно правителство. Приемате ли сега това като някаква война между служебно и редовно? Това не е война между служебно и редовно правителство. Това е една акция за целенасочена за, както казах, разграждане и политизиране на системата. Бяха освободени изключително качествени директори по места и явно тези хора не се вписват в плана да направим нашото МВР, както не се вписва и главният секретар в този план. Цитирам записа на една партийна централа, който изтече преди 3 месеца и там ясно се казваше, че целта е да се овладее МВР. Политически ли са всички назначения, които направи министър Калин Стоянов, откакто е на този пост? Аз не мога да кажа дали са политически. А назначаването на Живко Коцев, който беше ваш заместник през последните месеци? За колегата няма да кажа нито една лоша дума. Напротив, колегата е с много дълъг стаж в системата на МВР. Минал е през всички изпълнителски ръководни длъжности и е един добър професионалист. Питам ви, защото знаете, днес стана ясно, че в момента, в който президента приеме оставката ви, това ще е новата номинация за главен секретар на МВР. Аз изказах мнението за колегата, той е добър професионалист. Разкажете ни малко за отношенията ви с министър Калин Стоянов. Значи ние с Калин Стоянов работихме продължение на 2 години и той в качество на директор на ГДБОП, аз в качество на главен секретар. Мога да кажа, че през цялото това време имахме едни нормални, добри, колегиални служебни отношения. Нещо повече. В деня преди да бъде назначен за министър, проведахме разговор в моя кабинет и аз директно му зададах въпроса как ще работим от тук нататък при новата конфигурация. Той ми заяви, че желая да разчита на моя опит, експертиза, и да продължим да работим добре, така както сме работили до този момент. Буквално няколко дена след това, след посещението на партиен лидер в министерството, бях извикан и съответно с огромно неудобство министърът ми зададе въпроса, гледайки надолу, дали ще си подам оставката, тъй като имало напрежение около длъжността му. Обясни ли какво напрежение? Попитах го какво се състои напрежението, не можа да ми даде адекватен отговор. Общо взето тази фраза той е използвал при освобождаването на повечето от директорите. Кой е този партиен лидер? Партийният лидер от Продължаваме промяната. Кирил Петков? Да, той. Вие го видяхте, че той идва там или някой ви каза? Той дойде там и съответно това може да бъде проверено по съответния начин. Има камери и така нататък. Вие обвързвате тази среща с желанието? Аз нищо не обвързвам, аз изтъквам фактите. След посещението на този партиен лидер бях извикан и въпреки договорката, която имахме да работим в екип, това изведнъж се промени без някаква причина. Какъв е разговора между тях, би трябвало те да кажат, ако желаят. Но аз тогава умишлено му казах, че няма да подам оставка с оглед на това
нека да си следва процедурата, която проистича от там насетне. Вие намирате ли някакви пропуски във вашата работа като главен секретар през последните две години? Никой не е идеален, но опорките, които бяха изтъкнати от министъра, са крайно грозни и несъстоятелни. Нека да ги обсъдим това, което... Не ги приемам. Има ли някакъв пропуск в случая с Ангел Христов, известен като единият от братята Галеви? Знаем, издирван от години с червена бюлетина, накрая се оказа, че той Този въпрос в до голяма степен е към Калин Стоянов, който по времето, в което беше установен Ангел Христов, беше все още шеф на Главна дирекция борба с организираната престъпност, чийто обект изцяло беше Ангел Христов. Така че начина, по който той се появи, защо, откъде влезе и как се случи всичко това и БОПа не знаят, е въпрос, който той в качеството на ръководител на БОПа би трябвало да отговори. Защото ако почнем да изваждаме така случаи, с които да се замереме, аз също мога да направя това и да кажа, защо избяга ПП Еврото след неуспешната операция по задържането му от ГДБОП. Нали, Калин Стоянов ръководише тази операция. Нека само да обсъдим тези два случая. Първо, Ангел Христов, има ли някаква развръзка там? Изобщо МВР успя ли да разбере какво точно се е случило? Това, което може да се каже, че Ангел Христов е починал от естествена смърт. Начина, по който той е влязъл в България, все още не е изяснен. Петю Петров Еврото, който вие споменахте, последното, което разбрахме, че в Дубай, но се появиха съмнения, че е починал, махнате от издирване от Интерпол. Там знаете ли какво се случва? Да, имаш такава информация, че е в Дубай, която официално не е потвърдена. Съответно, от Дубай, към Дубай имаме запитване относно дали има граждане с тези имена и лични данни, който да е починал на тяхна територия, беше ни отговорено, че няма такъв случай. Може ли да се окаже, че той не е излизал от България? Не, по-скоро може да се каже, че той е извън територията на България. Случаят Алексей Петров. По този случай какво можем да кажем? Имате ли вече следи, кой е евентуалният извършител, поръчител? Сами разбирате, че по този случай в момента се работи изключително активно, има създаден щаб, проверяват се всички възможни версии, огромен набор от процесуално-следствени и оперативно-издирвателни мероприятия се провеждат, но да изпадам в подробности относно резултатите, които имаме към момента, няма как да се случи. Има ли напредък? Да, работим, но не мога да бъда конкретен. А може ли да ни кажете основната версия за мотив според вас към този момент? Ние не подценяваме нито една от версиите. Може да, както за старо отмъщение, така за финансови взаимоотношения. Така че във всяка една версия, която може да бъде изследвана, ние го правим. Може ли политиката да седи в центъра? Всяка една версия се изследва. Питам ви, защото по време на първото заседание на Народното събрание Бойко Борисов излезе така с нова информация и призна, че Алексей Петров е участвал в различни срещи, за да може да се направи стабилно правителство. Пак казвам, всяка една информация, която се провери, независимо в подкрепа или в отхвърляне на която и да било версия, се проверява. Включително и тази. Васил Бошков. Прибра се у нас. Каква е информацията на МВР? Получихме противоречива такава от прокуратурата, че е екстрадиран, от самите защитници на Бошков, че се е прибрал доброволно. Ден-два преди пристигането на Бошков, ние имахме информация, че това може да се случи. Той дойде без съпровод от служители, което се иска при една екстрадиция. Няколко дена по-късно, на 29-ти, дойде мейл от бюрото Интерпол към Министерството на вътрешните работи на Дубай, в който мейл се казваше, че документът беше с дата 23 август, че на 25-ти лицето Васил Бошков ще бъде екстрадиран. Но за да това да се случи, то трябва да бъде на база на съдебно решение. Такова съдебно решение няма. Ние сме изискали, но към момента не сме получили. Тук нататък на къде е? Напускам системата на МВР, така че живота е пред нас.
Много вече бивши министри по времето на служебното правителство станаха съветници на президента. Можем ли и вас да ви видим в тази роля? На този етап не бих казал, че може да ме видите в тази роля. Далеч съм от такава мисъл изобщо. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря.